Днес ще сменим маслото на тази Aprilia Leonardo. Този път сме избрали Бардал. След като вече сме източили старото масло, трябва да налеем новото, което е количеството, което ще налеем е литър и 300. Една пълна бутилка и 300 грама от втората бутилка. Следващото нещо, което може да направим по скутера е да му свалим филтрите, да ги изперем. При Леонардото те са два и двата се перат. Един е въздушен филтър, другия е филтъра на вариатора. Нищо сложно няма за свалянето. Ще трябва ни кръстата отверка и камък 8. Започваме с въздушния филтър. Има 5 болта, самонарезни винта по-скоро. Да падне. Така. Това по принцип стои ето тук. И това е филтъра. Не е кой знае колко мръсен, но е хубаво да се изпере. И съответно да почистим кутията отвътре.
Сега филтъра на вариатора. Малко ще ме трудно се на ръка. Двата филтъра се перат в хладка вода, може да се напръскат с обезмаслител. Не е препоръчително да се перат с веро. Изпахват се хубаво, оставят се да изсъхнат навън и като се перат не се мачкат, не се усукват, ами просто нежно разнасяте препарата, изпаквате и оставяме да съхнат навън. Като изсъхнат напълно, са готови за монтаж пак по обратния ред. И това е.